и ги поведе по правия път, за да вървят към населен град, да славят Господа за милостта му и за чудните му дела към синовете човешки, защото той насити жадна душа и душа гладна изпълни с блага. Те седяха в тъма и смъртна сянка, оковани с тъга и желязо, защото се не покоряваха на думите Божии и не каяха за волята на Всевишния. Той смири тяхното сърце със мъка. Те се препънаха и нямаше кой да им помогне. Тогава в скръпта си дихнаха към Господа, той ги спаси от неволите им. Изведе ги от тъмата и от смъртната сянка и разкъса оковите им. Те славят Господа за милостта му и за чудните му дела към синовете човешки, защото той струши медните порти и сломи железните заборки. Безразсъдните страдаха заради беззаконните си пътища и за неправдите си. От всяка храна се отвръщаше душата им и те се приближаваха към вратата на смъртта. Тогава в скръпта си викнаха към Господа и той ги спаси от неволите им. Прати своето слово и цели ги и ги избави от техните грехове. Да славят Господа за милостта му и за чудните му дела към синовете човешки. Да му принасят хвалетна жертва и да разгласят делата му с пение. Оние, които тръгват по море на кораби, които имат работа в големите води и виждат делата на Господа и чудесата му в дълбините. Той каже и настава буря вятър, високо издига морските вълни, възлизат до небесата, слизат в бездната, душата им чезне в неволя, те се въртят и политат като пияни и всичката им мъдрост изчезва. Тогава в скръпта си викнаха към Господа и той ги изведе от неволите. Християнството не е свещ, палене свещи и попове. Не може така да се говори. Бех в дома на един евангелски пастир от Божия църква. И той говори по телефона с друг пастир. Добре, ще се видим при попа. Свърши разговора и аз запитам, брате, бе, какъв е това попа, дето ще се види при попа. Ама ти не знаеш ли, определи си среща с този човек при попа. Ама патриарх Евтимий, бе. Ама викам, това патриарх Евтимий за подигравка ли? Сина на Баязит, когато палача посега да отреже главата на патриарх Евтимий, ръката му се дървява. Имаше такава картина в Александър Невски и я скриха да не обидат турци. Ама те не обиждат турци, защото Баязит е казал истината. Този човек е свят. Този човек е светец. Не го убивайте. Сина на Баязит го приема за свят. А пастирите казват подигравка попа. Попа. И затова моето предложение сега брат Патрико да ни прочете житието на патриарх Евтимий, защото беше и то, нали? И то веднага след житието на патриарх Евтимий подигравка с поповете. Не може християните да се подиграват и със свещениците. Да, Библията пише, ще ви изтреба, защото вие не почитате свещениците. Вие не ги почитате. Това поп, он е поп. Поп не знам, мисля, че означава отец на гръцки ли. Папа. Но, папа означава. Папа. Папа. Така че е добре да прочетеш на патриарх Евтимий да имаме представа. И не така при попа. Ние там имаме среща при попа. Патриарх Евтимий, поп. А това нещо ще го помоля, ако ме чува брат Иво да го махне. Аз не съм съгласен това нещо да го има на нашите предавания. Подигравки с християнството не е палене свещи, християнството не е икони, християнството не е това, християнството, ако е християнството.
И сега е да се перчиме колко сме били. А пък Господ знае колко сме били. Аз не го чух, той говори и такова е вътре в църквата. Значи е било същия ден. Свети патриарх Евтим е било същия. Било е на деня на патриарх Евтим. А то е много интересно, защото в един ден е на свети патриарх Евтим, а другия ден, където само го споменахме ги, нали, тогава, свети Максим изповедник и в същия ден на Максим е неофит. Тоест, нашия сегашния патриарх имаше имен ден на практика. Днеска е 10 години от интронизацията на неофит. Сега ли е да прочете? Прочети го. Да. Нека да чуеме и да помниме. Той е патриарх Евтим. Сега, в същия ден се празнува, разбира се, и Евтимий Велики, който е известен преди и нашия патриарх е именуван на негово име. Негово име. Патриарх Евтимий. Няма да чета за свети Евтимий, първия, наречен Велики, директно за патриарх Евтимий Търновски. Сияйна личност от светите предстоятели на Българската църква, архиепископи и патриарци. Роден е 1327 година. Скоро ще направим 700 години от неговото рождение. В столицата Търново произлиза от болярския род на Цамблакови, който е филолог, литератор и така нататък знае, и историците също знаят за Цамблаковия род. Дълбоко вярващ, с вродено влечение към съзърцателен, богоугоден живот. Присъединил се към монашеското братство на преподобния Теодосий Търновски. Килифарския манастир тогава се е наричал Кефаларски. Около 1350 година Евтимий напредва в духовния и аскетичен живот. Свети Теодосий го определя за иконом на манастира и за свой първи помощник. Самият той се уединява в гората в Безмълвай. Там всеки ден при вечер Евтимий отива на доклад как са вървяли нещата в манастира и като се е приближавал към Теодосий, е чупал с клепало от манастира. Една вечер обаче на неговия клепално тропане Теодосий не отговори. Изплашен Евтимий се втурнал да види какво се случва с неговия старец и го вижда да стои в огнен стълб в своята молитва. Това видение било от огромно значение за личността и духовната опитност на самия Евтимий. Това е видението, в което ти си го разказвал и разбира се за откровението за Търново след там колко години, когато го превземах. Да. Това е видението на свети Теодосий. И в 1363 година Теодосий заминава за Цариград, Константинопол и взема със себе си четирима свои ученици, между които на Евтимий. Изтощен от болест, Теодосий умира. Скоро след пристигането в манастира Свети Мамант, близо до Константинопол. Тогава Евтимий отива в знаменития манастир Студион, където на голяма почет от самия той, заради и Теодосий, и от това, че са го познавали и него, от живущите наоколо и от монасите в този манастир. Това е свидетелство за неговата духовност и за дори в тази му ранна възраст.
Прогонен от опасната за аскетите тогава, разслабваща и възгордяваща се, тук не се разбира точно от кои, някои от властниците, сигурно той заминава за Атон. И в лаврата на светия Атанасий Атонски. Поради духовната си близост с учителя на Теодосий, Григорий Синаид, всички тия хора са исихаст, брате и сестри. Отделно ще говорим за исихазма някой ден, ако е възможно. Но ето, в тази област, наречена Парория, тя е планинска област между България и Византия. И обвиняват го, че крие в килият си голямо съкровище от български царе, обследван от сребролюбивия византийски император, този Йоан Пети Палеолог. Евтимий, макар и невинен, бива заточен на остров Лемнос, колкото го прочитам, освободен от заточението, от всичките злини и различни сплетни, той се връща обратно, а първо пребивава в Зографския манастир на Атон и след 7 годишно странстване през Константинопол и Несебър се завръща в родината в 1371 година. Въпреки това той не желая да остане в столицата, избира си пещера за жилище на 10 км от града по течението на река Янтра. Тогава основава манастира Света Троица. Той е интересен манастир, защото противостои от другата страна на Янтра и дълго време, след, разбира се, св. Патриарх Евтимий, дълго време Преображенския манастир е мъжки манастир, а Света Троица е девически манастир. На два много големи хълма от двете страни на там Янтра е в едно като ждрело, така много тясно място. Така, тук се споменава как се занимава с книжовност, поправя богослужебните книги, превежда от гръцки много неща и привършил тази огромна работа и трудове, той бива изненадван за това, че след като почива патриарх Ионики, го избират за патриарх 1375 година. Патриарх Евтимий свидетелства през най-тежкото време на българския народ. През това време парче по парче османците завземат България и, разбира се, и Балканския полуостров. Няколко пъти нападат самата българска столица. Изисква се огромна смелост да застане човек на такъв пост в такова време. Вече дразновението на Евтимий да приеме избора без възражение свидетелства за величието на неговия дух и за вестотата на неговата доблест и като духовник, но и като българин. Той живеел с аскетическа мисъл на светия апостол Павел. Живеем ли, умираме ли, Господни да сме. Помнял и пророческите предсказания на своя старец, Теодосий Търновски, за което разказва неговия животописец Григорий Цамбла. Т.е. той му се явява нещо като братовчет. Че през това време, по време на неговото патриаршество, България ще падне под османско иго. И че самия той ще се сподоби с апостолски окови и гонени. Но тия мрачни изгледи за бъдещето не са го подкосявали, нито
са сломили неговата архипастирска сила и ревност да служи. Давали са му прозорливост и дълбочина на погледа, да вижда възможността да бъде полезен на вярващите хора и своя народ. Свети патриарх Евтимий пазал ревниво християнското наследство от еретически посегателства, взема решителни мерки против различни опадъчни нрави и навици в обществения живот, държава високо здравината на семейството, от което твърде много зависи издържливостта и на самата държава. Полагал бащински грижи за бедни, страдащи и унеправдани в богослужението и молитвата, продължавал да бъде същия любител на богосъзърцанието и общението с Бог, както е бил и преди да влезе в този простор на служение. Когато се е намирал в пустинното си безмълвие, в тихата манастирска килия или в доброволния аскетичен затвор. Раздал е богатствата, с които разполагал, а също и богатствата на душата си, събрани по време на подвижническия си период. Без да бъде дипломат по призвание и служение, патриарх Евтимий вършил най-добрата дипломатическа работа за своето отечество. Всички чужденци, които идвали в българската столица с търговски или с политически задачи, се стремели да влязат в общуване с неговата личност. И когато това им се удавало, те се смятали за много щастливи. Покрай него изнасяли от България най-благоприятни впечатления. Той така се прочул по целия свят християнски, че мнозина се обръщали към него писмено при някакви недоразумения и били щастливи да получат негов отговор или съвет. Един друг българин, киевския и московски митрополит Киприан, също подвижник от Атон, бивш, влашкият митрополит Антим, тисменски игумен, не се сещам къде беше този манастир, Никодим и, навярно, много други, чието имена не са известни, но тези са записани от преписките, са общували с свети патриарх Евтимий писмено. Той развива и обширна книжовна дейност. Известен е с преводите си на Василевата, Златоустовата и преждеосвещената литургия, литургията на светия апостол Яков и тук пише и на апостол Петър. Вероятно има такава литургия, която обаче не ни е известна като материал. Богослужебното творчество в чест на свети Теофан и житията на Йоан Рилски, Иларион Мъгленски, Петка Търновска, Филотея, пак Търновска, ги пише той с похвални слова, също и за мъченица Неделя, за свети Константин и Елена и още. Няма съмнение, че неговите съчинения са много повече, обаче някои са унищожени поред причини, а и поради палежи, които са ставали, няма как да са били опасени. Неговата последна проява на пастир, който не бяга, като вижда врага и не оставя своето стадо на вълчия произвол, а полага душата си за своите духовни овци, царя, знаете, че напуска столицата и се премества в посока Видин. Патриарха обаче остава, затова с пълно право така се изразява за него народния поет Вазов: Евтимий на Търново в дните ужасни, последни бранител и последни цар. На 17 юли 1393 г. Търново пада под
атаките на завоевателите османски, поради предателски услуги на двама, които са били във връзка с османските вези. Свети патриарх Евтимий има гражданската доблест и пастирска смелост веднага да се яви пред завоевателя и да моли за пощада на мирното население. Неговата осанка и светла личност внушили почет дори на поробителя. Патриарха е получил обещание, че ще бъде изпълнена молбата му. Завоевателя се стремял със всички средства да затвърди властта си, без да се подчини на общо приети нравствени закони, нито на чужди трогателни молби, нито дори на собствените си честни обещания. Защото в момента, в който обещавал, той смятал, че така ще направи. Обаче, след някакво много кратко време, след дни, той приканва всички първенци на Търново с оглед да разговаря с тях, да нещо да беседва, да им обясни някои неща. И 110 души той ги изколва на площада в Търново. Тогава. Събрани с измама, нали? Той, да, тук така е описано. Тогава светия патриарх, като истински бранител, смело изобличава лукавия управник и много интересно, тук не знам, не е дадено, но интересно е, че той разговаря с него така. Как ти, като владетел и господар тук на тия места вече, си позволи да пренебръгнеш първия и да извикаш първенците? Защото той иска да каже, аз трябваше да пострадам първи. Защо ти изби другите, а мен не ме извика? И тогава този завоевател е разбрал с кого си има, истински с кого си има работа, но заради смелостта да критикува този завоевател, той го осъжда на смърт чрез посичане при Лобната скала. В Търново има една такава скала, висока, наречена е Лобна скала, и там много екзекуции са правени. И тогава се случва това, за което брат Петър говори. Всъщност това е една, може би, не знам, едно Божие, освен че е чудо, но и допълнителна задача към Евтимий да пострада още, но и да бъде за подкрепа на всички българи тогавашни, макар и в заточение. Става чудо, какво е това, знаете го, чухте го. 1394 година свети Евтимий бива изпратен на заточение на юг, вероятно в Бачковския манастир на първо време, а после, не знаем. Разделата на архипастера с паството е описана трогателно от автора на житието. Той после Григорий Цамблак става киевски митрополит. Той, ето какво пише, той излизаше заедно с народа като втори Еремия, при който самите камъни на града плачеха със сълзи. Всеки желаял силно да се доближи до великия заточеник. Едни целували ръцете му, други нозете му, трети полите на дрехите му, някои късали тревички от мястото, където той е стъпвал, за да получат благословение и за спомен. Други отдалеч измолвали неговия прощален благослов. Някой плачевно се е провикнал, на кого ни оставяш добри пастирю? А той сам просълзен отговорил, на светия троичен Бог ви оставам, сега и завинаги. За мястото на заточението и на смъртта му, житиеписец Григорий Цамблак казва само това, че бил изпратен в Македония, но в така много общо понятие тогавашно се е наричало мястото между от Охрид до Одрин. Къде точно е било това, не се знае. Свети патриарх Евтимий умира 1401 и 2 година. Това е Божи човек. Ами предлагам
489-та песен. Бог грижи се за теб. Не се отчай, върни кога, Бог грижи се за теб. Стой, стой под крилата на Отца, Той грижи се за теб.
61. Кога ме заплашва тъги бурила и врагът ми шепне, върни се назад, макар прати пред себе си по двама
за всеки град и място, където сам щеше да отиде. И рече им, жертвата е голяма, а работници малко. Затова молете се Господара за жертвата да изпрати работници за жертвата. Вървете, ето аз ви пращам като агнето посред вълци. Не носете ни кисия, ни торба, ни турбушта, никому по пътя ни поздравявайте. А в която къща влезете, първо казвайте мир на тази къща. И ако бъде там синът на мира, върху него ще почива вашият мир. Ако ли не, ще се върне у вас. И в коя къща? И в тая къща оставайте, яще и пийте каквото ви дадат, защото работите да създават своята заплата. Не прехождайте от къща в къща. И в който град влезете и ви приемат, яще каквото ви сложат. И царявайте болните, които са в него, и казвайте им, приближи се това Царството Божие. В който по град влезете и не ви приемат, излезте по стъпите му и кажете. И праха полепнал по нас от вашия град ви отърсвате. Обаче да знаете, че се приближи това Царството Божие. Казвам ви, че в оня ден на Содоми ще бъде по-леко, отколкото на този град. Горко ти, Хоразине, горко ти, Бицейно, защото ако бяха се извършили в Тир и Сидон чудеса, които станаха у вас, давна те седнали във вретище и пепел биха се покаяли. Обаче на Тир и Сидон ще бъде по-леко в съда, отколкото вам. И ти Капернаум, който до небе си се въздигнал, до ада ще се провалиш. Който вас слуша, мене слуша. И който се отмята от вас, от мене се отмята. А който се отмята от мене, отмята също от дома, който ме е пратил. 70-те ученици се върнаха с радост и казваха, Господи, в Твое име и безвече се покоряват нам. А Той им рече, видах Сатаната как падна от небето като светкавица. Ето, давам ви власт да настъпвате на змии, скорпии и на всяка вражеска сила и нищо няма да ви повреди. Обаче не се радвайте на това, че духовете ви се покоряват, а радвайте се, че имената ви са записани на небесата. В оня цар се зарадва духом Иисус и рече, прославям те, Отче Господи, на небето и на земята, за да си отрил това от мъдри и разумни, а си го открил на младенци. Тъй, Отче, понеже такова беше Твоето благоволение. И когато се обърна към учениците, рече, всичко ми е предадено от моя Отец. И кой е синът, не знае никой, освен Отец. И кой Отец, не знае никой, освен синът. И комуто синът иска да открие. И като се обърна към учениците, рече, насаме, блажени очите, които виждат това, което вие виждате. Защото казвали много пророци и царе искаха да видят, що вие виждате и не видяха. И да чуят, що чувате и не чуха. И ето един законник стана и изкушавайки го рече, учителю, какво да направя, за да наследя вечен живот? А той му каза в закона, Той е писано, що четеш, той отговори и рече, възлюби Господа, Бога Твоего, от всичкото си сърце, от всичката си душа и със всичката си сила и със всичкия си разум и ближния си като себе си. Исус му каза,
право отговори. Тъй постъпай и ще бъде жив. Но той като искаше да се оправдае, рече на Исуса, а кой е моя ближен? Отговори Исус и каза. Един човек слизаше от Йерусалим в Ерихон и налетя на разбойници, които го съвлякоха и нараниха го и се заминаха. Като го оставиха полумъртъв, случайно един свещеник слизаше по този път и като го видя, отмина. Също един левит, като стигна до същото място, приближи се, погледна го и отмина. Един пък самарянин, който пътуваше, дойде до него, видя го и се смири. И като се доближи, приближи, превърза му раните, изливайки елей и вино. След това го качи на добичето си, откара го в староприемницата и се погрижи за него. И на другия ден, като си заминаваше, извади два динария, даде на съдържателя и му рече, погрижи се за него. И ако потрошиш нещо повече, на връщане аз ще ти заплатя. И тъй кой от тия трима ти се вижда да е бил ближен да изпадна ли в ръцете на разбойниците? Той отговори, оня, който му стори милост. Тогава Исус му каза, иди и ти прави така. И като вървяха, той влезе в едно село, една жена на име Марта го прие у дома си. Тя имаше сестра на име Мария, която седеше при родителя Исус и слушаше речта му. А Марта се олиса в голяма шетня и като пристъпи, рече Господу, не брежиш ли, дето сестра ми ме остави сама да шетам. Кажи и прочее да ми помогне. Исус отговори и рече, Марто, Марто, ти се грижиш и безпокоиш за много неща, а пък едно е само потребно. И Мария избра добрата част, която няма да й се отнеме. Амин. От 15 ученици и 22 от 70. За някои от тях може да научим в житията на светиите. Какво се е случило с тия 70 Христови ученици? И те отидаха и спомните това, което той им каза, и обърнете внимание, какво им каза. Не носете пари. Нито в пояса, нито в торба, нито в кисия. Не се занимайте с пари. Така ли? Вършат днешните мисионери. Днешните мисионери. Господ ми каза да говоря истината и аз казах, Господ, ще се дигне голема пошилка. Да се дига пошилка. Брат Златан ми каза на времето, че пастир Чернев се го фанали на границата с един купър с пачки пари. Пастир Чернев, Христоф, ученик ли? Пачки пари. И са ги мобилизирали и са ги вземали. Пари на кръста. Не носете и затова се познаваме дали тия мисионери са от Бога или не са от Бога. Да ви чуе, Елифи. Във Варна на евангелизация казва, в дискуса да не се пуска по-малка банкнота от 50 евро. Над 50 евро. Така ли казва? Не. Така ли казва?
И аз вярвам, че това е от Господ, където ни каза, десята си, единство си, вие няма да се бира. Аз ще се погрижа за това да бъдете снабдявани. И винаги, когато има нужда от някакви средства, Бог ги праща, може да ги прати от Сингапур на Русица сина и имаше проблем, нещо с чука и крак ли беше Ангелчо, помните? Обаче, за да бъде опериран, беха необходими 1200 лева. И аз си спомням, тогава между нас идваше Нора, Норчето, каза, брат Петре, може ли ти да дадеш 100 лева и аз 100 лева и другите 1000 лева Бог ще ги даде, без да искаш пари от другите хора. Искам, може, съгласен, само ма ти не работиш, къде ще дадеш 100 лева? Имам баща и ми дам. И тази момент си 100 лева, аз служи 100 лева и след 2 дни получавам една информация, там обаждат се от телефона от Сингапур. Брат Николай изпраща, не знам колко беха там долара, които като ги обмених и беха точно 1000 лева. И занесахме на Роси 1200 лева да направят операция на Ангел. Виждате ли, Господ, как се това в момента ми идва, той е спомен. Как се грижи? Как се грижи за нас? Разбира се, не трябва да бъдем, нали, да желаем да живеем в околство. И така са били и апостолите. Така са били и голяма част от Божите угодници, като са имали хляб и сол, казва апостол Павел, да сме благодарни, че го имаме, че имаме на същия хляб. И те отидаха и проповядваха това, което Господ им каза, и като се върнаха, казва, Господи, и бесовете ли се покоряват? Не се радвайте, че бесовете ви се покоряват. Най-голема работа, бесовете да ви се покоряват. Но радвайте се, че имената ви са записани в книгата на живота. Затова се радвайте. Не се радвайте за другите велики земни неща, които стават на тази земя, защото те ще станат на каса. Луксозните коли. Какви беха там? Мерцедес, не знам, кои има някаква приказка там за Бензица, някаква тези мрежи. Ще станат на пясък. Всичко ще стане на пясък. Радвайте се, че имената ви са записани в книгата на небето, в книгата на вечния живот. И така аз вярвам, че нашите имена също са записани, освен в книгата, някой, който е дошъл с други намерения да ни послушва или да ни провокира, това си е негова работа, но аз вярвам, че всички вас имената са записани на небесата и имаме основание да се радваме. Имаме основание да се радваме, когато ни хулят. Когато ли си присмиват, когато ли казват, вие сте ненормални, кой вярва днес тия 21 век, какъв Господ, това е? Измислица, няма такова нещо. Ние обаче трябва да се радваме. Радвайте се всякога. Винаги се радвайте. Тук има едно предупреждение, ако никой не ми приеме, от търцете праха си от него. Ние обаче не го правим. И аз не съм го правил, аз ви казах, че само съм го направил един път, когато моите директори вече настъпва и тъщо мене, не всички, имаше един директор, който не беше на техната страна, но като стъпих на прага на завода, си отърсих праха. Но има хора, които не ни приемат. Бог да ги помила, ние Бог да ни благослови, Бог да ни помила и си забива. Обаче, е това трябва да правим. Изступайте
ръката си и кажете, и праха, който е полепнал по нас, остава ми ви го. И където изгонат от синагогите, кажете, и праха, който е полепнал, остава ми ви го. И вие ще видите какво ще ти случи на тия, дето не ви приемат. И Господ започна да укорява градовете, в които беше извършени много чудеса. Вицейда, Капернаум, Хоразин, големи чудеса. И казва се, ако тия чудеса бяха извършени в Содом, то жителите на Содом щяха да се покаят. И ако бяха извършени в Тир, жителите на Тир щяха да се покаят. И ти, Капернаум, който небеси се въздигнал, това да ще се провалиш. Който вас слуша, който слуша апостолите, който слуша евангелистите, който слуша посланията на апостолите, слуша Исус. Слуша Исус, чрез тия послания, чрез това слово говори Господ Исус Христос. А който не иска да слуша, той не иска да слуша Исус. Но това, който не иска да слуша Исус, не иска да слуша Бога. И Бог ще дири сметка от него. И ще го пита, ти защо не послуша? Ти защо не послуша? И когато говореха за това, Исус се възрадва. Някои казват, Исус никога не се е радвал, тук пише, че се е възрадва. В оня час се възрада Духом Исус и рече, прославям те, Отче Господи, на небето и на земята, задето си отъл това от мъдри и разумни и си го открил на младенци. Тъй е Отче, понеже такова беше твоето благоволение. И днес има неща, които не са открити на много велики учени, но са открити на обикновени прости хора, на обикновени прости християни. Им са открити тия тайни на Божието царство. И те ги предават на другите, но другите си казват, ха, откъде на къде ще вярвам на тебе? Ти да не би да си владика, ти да не би да си патриарх, да Господ на теб да ти открива тия работа. Това хората очакват, да се открият тайните от на патриарха, на владиците, на председателите на евангелските, а той на тех не им открива. А той го открива на простите, обикновените християни. И по-надолу казва на апостолите, блажени сте вие, защото ви, очите ви виждат това и ушите ви чуват това, което не са чули и пророци, и царе, и много велики хора, които са искали, искат да чуят. И понякога се случва така и с нас. Понякога Господ ти открива неща, които другите искат да ги чуят, но не са ги чули и няма да ги чуят. Защото те искат да ги чуят, за да злоупотребяват с тия неща. Това са нещата, които Бог ни открива. Тайните, които Бог ни открива за нас, за тия, които са около нас, за да знаем истината и да знаем в какво време живеем. Истината е, че живеем в последно време. А в последно време, казва Исус, мнозина ще се предадат едни други, едни други ще се намрат. Точно сега е последното време, което става между нас. Мнозина се предават и мнозина се намразват. И затова ние да бъдем нито между тия, които се предаваме, нито между тия, които се мразим. И да не ги мразим дори и тия, които ни предават. Един законник го попита, кой е моя ближен? Иисус му отговори с една притча за добрия самарян. Един човек слизаше от Йерусалимска Великон и налетя на разбойници. Ограбиха го, набиха го и го хвърлиха на пътя по лужи. Мина един свещеник, погледна го, сигурно си каза, добре, какви лоши хора има, как са набили този човек, как са го ограбили,
Съжали го човека, има добро сърце, свещеника, но си отмина. Мина един левит и той го погледна, погледа се и той го отмина. И мина един самаранин, а имайте преди, че юдеите са наричали самараните кучета. Наричали са ги отстъпници, защото наистина в Самария са започнали да почитат и разни други божества. И това ние говорим, разбира се, и България има такива божества. Сега аз знам, много християнки особено са ми казвали, че при Долни Богров има един камък, който всяка година расте по няколко сантиметра. И хората ходят там да гледат камъка, да и то расте. И това Бог ли е? Камъка Бог ли е? Знаете ли, че в едно село до Чирпан има една пирамидална вола? От каквато и болен да си болен, тумори, раци, пиеш ли от тая вода, отравява. И тая вода, вика, е дадено откровение, че от друга планета се е забила там една ракета надолу в земята и е изникла тая вода. И народа там се реди в тия години, че пам да се молим за една болна жена, помниш ли тази забитие пирони. И народа търчи там при тази пирамидална вода. И сега, трябва ли да го мразим и този народ? Ма не трябва да го мразим. Защо? Защото е излъган. Защото този народ го лъже народа. По телевизията постоянно много пъти гледам телевизията и показват новините. В Родопите има ни скали, които излъчват някакви лъчи и там хората тълпат се в Родопите, тия лъчи да ги изцерат. И като бехме на Кръстова гора, там има един извор, може да е лечебна водата, има такива минерални води, които са лечебни за уши, за очи и така нататък. Но там до този извор беха се, имаше едно дърво, голямо дърво, и като са копали пътя, са изкопали корените. И те като са ловили хората за корените, изтискат корените и голямата бойка, вика. Милите, сигурно чакат след малко да свечат, да почат да свечат. Ще се изпълнат с енергия от корените на дърва. Имаше един брат, Кирил Йотов, пастир Кирил Йотов, като грешански да църква, той се увлекал по източни религии, Махатма Ганди, не знам кой, бил в Германия, едно голямо представление, в един театър. Обаче там в театъра един човек припаднал. И питат Махатма Ганди, учителю, какво да правим? Той човек припадна. Ма как, какво бе, викайте бърза помощ, имате ли кълви? И аз си мисля, охо, ако ти си преродилия си Христос, ще вика, и Христос ще вика ли бърза помощ? Не. А той е с претенции, че се е преродилия си Христос. И от тогава започна да пропада моите увлечения от тия източни религии, от тия в Швейцария, в една евангелска църква, проповядва се Божието Слово, обаче след Словото Божие свършва службата под църквата, има вика и друг салон и там има един корен от дъб и този корен се пади и там хората от църквата отиват и се хващат за корена, корените на дъба и той ги пита, какво правите? Вика, дъба е здраво, вика, дърво и като се държи за корен, ма как се е здраво, те са изгнили тия дървета, бе, те не са здраво, те са изгнили, бе, какво държите тия дървета? И от тогава реших, че това учение е фалшиво. Казвам това, защото го има и в България най-различни такива увлечения, нали, по разни, събота говорихме за релакса, хората ли обръщат това, не искат да слушат. Те не искат да слушат. А, релакса е добре.
мой колега Лука се казваше, отиде в Балки да учи английски език по метода на релакса. Спът, да спиваш и ти пускат релакс, такава релакс музика и чуваш английски думи, които да се запаметат. И вика, верно, научих доста думи, научих много неща, обаче нещо става с мене. Нещо става с мене. Налитат ме, вика, нечисти думи, псовни. В мисълта ми мина, говоря английски и хоп, някоя псовна покрай английските думи. Заедно с тия думи и с този релакс влизат нечисти духове. И затова ви казвам, не дейте да учите английски или немски по метода на релакса. Ще закъсете и те ми отговарят. Поне ли са по-учени от мене, те са спише образовали. Абе, брат Петър, откъде ги знаеш тия работа? Откъде ги знаеш? Знам ги от опит, хората пищат или годуват. Не дейте да давате на децата хомеопатични лекарства. Години минаха, Пламен не ме послуша. Мартин Димитров, нали, той беше председател тогава на СДС-то, голема работа. Брат Петре, в Германия има цели, вика, такива клиники, вика, по хомеопатия, бе, ти откъде ги знаеш? Абе, не давайте на децата такива лекарства. И години минаха и децата им имат проблеми. И постоянно Пламен идва да се молим за внука. Ви да се молим, ама изфърлете тия лекарства. Изфърлете и ти откъде знаеш? Ви знам. Знам от някъде. От някъде знам. Защото Бог допусна да прочита една толкова дебела книга. Е, толкова. За релакса и за тия неща и разбрах, че това е окултизъм. И го знам, че е окултизъм. И за това ви казвам, не давайте, не взимайте такива лекарства. Не взимайте, защото тия лекарства са свързани с окултни духове. И така дойде самарянина, превърза го и слея. Але и вино трев, чисти раните му, качи го на довичето, закара го в страноприемницата, плати за него и когато се отиваше на другия ден, каза на съдържателя на страноприемницата, като се върна, каквото е похарчил, ще ти заплатя, ето ти два динария, предварително помогли този човек да се свести. Кой беше неговия ближен? Този, който му направи добро. Този, който му направи добро. Не този, който го съжали, о, миличкия, о, горкия, о, а кой направи нещо и да му направи добро. И какво каза Исус на тоя законник? Иди, иди, прави така. Иди, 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 прави така. Като него. По-натам евангелиста ни съобщава, че Исус и ученици отиват в дома на Марта и Мария. И Исус говори, Мария е прицетнала до нозете му, има такава картина, а Марта шета натам-натам. И тя укорява Спасителя и казва, помогни ми, защото ето виж, сестра ми, не мари, аз ти само се шетам, но Исус си казва, Марто, Марто, за много неща се грижиш, а едно е потребно и това, което е потребно, Мария избра. Мария избра и тая част няма да иде от него, а който шета, ще си забрави и всичко ще си завиде. И затова нека ние да избереме това, което избра Мария. Да избереме Божието царство. Да избереме да чуваме Божия глас. Да попнееме да чуваме Божия глас. Да чуваме Неговите откровения. Да слушаме
на неговите думи. Защото тия думи и тая част, слушане на Словото Божие, няма да ни се отнеме. Това е, тук трябва да кажа за ония християни, които избират пред свободното време место да стоят пред телевизора и да гледат сериалите, да дойдат на църква и да слушат Божието Слово. Или пък да пуснат или да четат там Божието Слово. Но сериалите са много съблазнителни. Когато някой е гледал някакъв филм, а всичко това са измислици там, литературни измислици, съчинени. Какво ще стане сега? Какво ще стане? Ще стане това, дето писателът го е изфабрикувал. Това ще стане. Измислици. И се откъсваш. Ами после ще това Библията, аз да видя какво ще стане сега по телевизия. Имаше едно предаване още ден по православната телевизия, колко много вреди телевизията нанася на здравето на човека. Какви вреди нанася телевизията? И това го говорят специалисти лекари. Гледането на телевизия. Сега обаче хората се оправдават и казват, ние не гледаме. Ама ние си имаме таблети и си гледаме таблети. На телефона, по цел ден на телефона. Гледаме различни картинки, пращаме си различни поздрави, различни животинки. Така общуваме по телефоните. Вместо да отидете на църква и там да общувате, там да се видите, там да се поздравите. Сега тоя ред, който беше на времето, и там Алей, доктор Лонг, дали си спомня, когато аз ходех на доктор Лонг, знаете ли какъв беше реда? На доктор Лонг по време на молитва всички бехме на колене. Когато се молехме, всичко беше на колене. Сега доктор Лонг на колене ли са, когато се молехме? Не. Когато свършеше службата, всички хора се нареждаха по край стените на салона. Пастирът отиваше на вратата. И той, който беше най-отзад, тръгваше и се поздравяваше с всеки. Слава на Бога! Как си, брате, жив и здрав? Какво правиш? С всеки се поздравяваш. И така ние се опознавахме всички. Кой беше ти? Ти Иван ли беше? Ти ли беше? Аз съм един, кой си? И така всички се опознавахме. И ставахме едно задружно семейство. Това вече го нема. Това е изтрито преди 30 години. Защо? Защото е излишно. Защото си мислиме, че е излишно. И вместо да се запознаеме с брат ми, с сестра ми, с вярващите, ние се запознаваме с ония развратници там, артистите по телевизора, защото, знаете, 90% от артистите се женят по 3-4 пъти. Да. Сменяват си мъжете, жените и те са ни нашите идоли. Идоли. Нашите идоли. Илия, нали чу тази Емилия? Някакъв артист е идол и той е, и той е, всичко знае, всичко е, бе, той артист е фалшивен, сетър, остави го това. Ама не, той е много симпатичен, и симпатичен, ама е фалшив. Е, може би да има и порядъчни артисти, но на моята племеница, баща й имаше братовчет, който беше програмен директор на Народния театър. И тя беше хубаво момиче и искаше да учи в НАПТИС за артиста. И тя беше нови ученичка, последния, там 11-ти клас беше, тогава до 11-ти беше. И той казва, Роми, трябва да ти кажа истината.
за да играеш главна роля в театъра, трябва да видиш през леглото на режисьора. Иначе не става. Иначе няма да става. Колкото и да си красив, колкото и да си умен, трябва да видиш там през леглото. И тогава тя каза, няма да уча. Да. Ще уча строително инженерство. И така завърши строително инженерство. Това е положението. И затова нека помним, добрия самаряни, когато видим около нас ранен човек, който пашка, който страда. Един ден имаше младежко някакво събиране. Евангелските църкви бяха поканали в Коношанската църква, имаше много младежи. И аз бях там, брал бех преди 50 години. И като излезнахме оттам, тръгнахме по Витошка улицата и си говорим и си приказваме. И на улицата беше се проснал един мъж и лежеше на улицата. И всички младежи от всички евангелски църкви минаха по край него и си заминаха. Имаше едно момиче, тя учи за аптекарка, тя и чесна некъде, вече са жени, може би са жени за невярващ човек. Но тя казва, век най-отзад и тази, брат Петре, и ти ли ще отминеш този човек? Тето лежи на земята. И отидахме с нея и го попитах, аз викам, какво стана? Прекали с водката ли, какво стана? А той изпъща и вика, не съм изобщо пил. При лошави и паднах тук на релси. Не съм пил нищо. Ние му помогнахме и дигнахме го да седне там, от стари и други. До тротуара поговорихме с него. Хвала на Бога! Хвала на Бога! И всички минаваме по края това и това и никой само Ели го видя. Това момиче се викава. И ние ли ще минем по край него и няма да го, няма да погледнем. Това е нещастие. Но ако кажеш на него, тя, а, това е пиянен. Отиваме да посетиме църквата в Перми. Слизаме от гарата и тя от другата страна на автогарата е църквата и трябва да минем през релсите и там знаете, че има такива телове, които търпат семафора. Нали? И аз съм казал на тела така и съм дигнал другия тел да минават хората от него. Пристига пастира и казва, и минават и други хора, и аз си я минавах и той. Петър, бе, тия не са от нашите, бе, кой държиш това? Бе, чакаме, нека да видят и тебе. А бе, какво като не са от нашите, бе, те нали са българи, бе? Не, не, тия не са от нашите. Те не могат да им държиш вика тела на тях да минават по друг. И айде оставиме да им подържа малко тела да минат и те. И ми направи грозно впечатление и това, те не са от нашите. Ние сме специални. Тай, Борка. Ние свещениците сме специални. Специално. Мина, погледна го и си зави. Сега не сме против. Ние всички свещеници са такива. Не всички левити сигурно не са такива. Но тия, които са по-високо поставени, те няма да го направят да дигнат. Той е падналия на улица. Един обикновен човек може да спре колата и да го дигне. Аз съм ви казал това пример тук. Баща ми, аз карам бали дъжд и аз само гледам осовата линия. Такъв дъжд като стена от дъжд. И той вика, спри! Защо? Спири, какво ти казвам? И аз спре. Видя ли? Какво да видя? Там от ляво се обърнала една кола. Да я видя. Длъжен си да видиш. И как съм длъжен? Длъжен си, бе! Абе, шофьорът е длъжен да гледа пътя и отлево от десно на пътя. Какво има? Защото отлево и от десно някое животно може да тича, да ти препречи пътя. Или някой може
Връща назад. Върнахме се ние, колата върнала нагоре от спиралета, вътре хора. Затворени. И той стига ръка. Никой не спира. Колите минават. Никой не спира. А какъв е това български народ, бе? Застана на осовата линия и каза така. И те спреха там няколко души. Отидахме, отворихме вратите, те изгледнаха хората. Зад, един зад беше. Той малък. Раз, два, три, хоп! Обърнахме го. Качвай се, пали на шофара, да видим дали ще запали. Запали. Качвайте се, айде, приятно пътуване. И продължихме да се говорим, баща ми вика. Знаеш ли какви хора бехме ние? Като се срещнеме шофорите, като роднини бехме шофорите, колеги. Колега, имаш ли проблем нещо? Имаш ли нужда от нещо? Имаш ли да, нали, си казваме къде, какво може да се купи, какво може да се намери, какво... Абе, като родини бехме шофьори. Сега сте станали, вика, като зверове, бе. Какво става с този български народ? Какво става? Ако може да ти препречи пътя, ако може да те избута, да те бутне в канавката и ще си смее, после ще се радва. Къщи, вижте, къде беше на... На границата. На границата го свържил Горилов и той казал, моля ви си да ме пустите, да мога тия да си... Алея, Горилов, да не чакам тук, защото трябва да бутам колата. Ще буташ, ще буташ. Не ме интересува. Питам друг, моля ли да ме пустите? Ще буташ, не ме интересува. Не ме интересува. Ще загубиш много, ако пуснеш, той след тебе да мине пред тебе, за да не бута колата. Ще буташ. Така ли трябва да бъде? Не трябва да бъде. Трябва да бъде като добрия самарянин. Не само да му помогнем, ама и да платим дал на староприемницата, за това, че преспи там. И така и за Марта и Мария, ето също на две места Иван пише за Марта и Мария, от 11-12 глава. Но и тук и Лука споменава за тях. И сега, моля ви, брати и сестри, да ме подкрепете в молитва. Имам камък в бъбреците и кисти. Благодаря ви. Благослови венци, внучето ми и цялото ми семейство. Сестра Райна, моли да се молиме за нея. Има камъни в бъбреците, у мен кисти, и да се молиме Бог да благослови сина и Венци и внучето, а и цялото им семейство. Венци има някакви страхове. Страховете идват от противника. Противника се настанява, когато правиме усулти и грехове. Аз говоря все едно, и знам сестра Райна, дали кой е предала, че той е възможно да участва в критичен цел, възможно да чете такива книги, възможно да гледа такива телевизионни предавания. Окултни и оттам се е натоварил. Така, дай и твоя. Моля се Бог да дари крехко здраве. На близнаците на 2 и 6 месеца Мария, Карина, Иван и Иван, момче и момиче. Иван скоро да проходи самостоятелно и качествено. Моля Бог и двамата да се развиват добре и да превъзмогнат всички трудности, свързани с ранното им раждане. Благодаря ви от майката им и Йоана.
майката на тия близнаци, родили се преждевременно, имат проблеми. Аз имам такъв племенник, който се роди преждевременно. Беше не знам колко там един килограм и нещо ли беше и сега е сигурно 120 килограма. Крамаден мъщата. Така че това, че са се родили малки, още не е гаранция, че... А, кажи се. Да се помолим за сестра Имела. По-силничко малко. Сестра Имела помоли пак да се помолим за нея. По-силната, не е добре. Ръката. Ами немощна е. За сега крокодилка се опитва да ходи вкъщи. Да се помолим за сестра Имела. За сестра... Лили, която тази седмица е на изследвания. Антонио Майкъл, събота, да се молим за нея. Да се молим и... И другата Лили, Петрова, дето отива на операция. А и другата Лили, която е на операция на окото. Ари... И казахме да отиде и при други лекари. Тя не знам, сигурно е ходила, колко знам от бар Христов, нейният син е лекар и той явно ще ни каже, натисне да върви операция. Ние само казваме, когато имаш терде, иди на втори, на трети лекар, може да се случи така, че да мине без операция. Имаме такива случаи, това го казвам. Ами, добре, да си изправим. Ако вие имате нещо да предложите, да питате или... А, ето я бе, ето я бе. Тук е... За Мартин. А? За Мартин. На Фикия сина. Абе, за Мартин, на Фичето. Дома ли е? Прибрал ли? Някъде в някакво... Не се знае къде. Изкажа от това. Не, не, някъде на лечение. Бележката там. Да се молим и за Мартин, сина на брат Симо и сестра Фикия, баптисти, християни, които не са кръстили децата си и това е една ерес. Да не се кръщават деца, децата им са на 30, над 30 години, това е 36 години, ако не 39 и още не е кръстен. И техната лъжлива теория или доктрина е, че кръщенето трябва да стане тогава, когато човека е спасен. И кой може да каже, аз съм спасен? Той е влязъл в Царството Божие тогава, кой ще се кръщава? А Господ казва, идете и кръщавайте ги в името на Отца, Сина и Святия Дух, който тогава и се кръсти, ще бъде спасен. А те си изопачили писаните и казват, който бъде спасен, може да се кръсти. Това е техното учение, вече баптистко. Който бъде спасен, може да се кръсти. И ние виждаме сега резултата. Мартин не е кръстен, Святия Дух не го ръководи, няма ангел пазител. И само да се моли, да се моли, когато говорим, те не ни чуваш. Ето той си беше от дома. Димчо им казва, идете, кажи Димитър, сте там живеете на 100 метра от църквата. Помолете Борчев, да го кръсти, кръстете го това момче. Глас пусти, не ли чу, не иска да чу, кажи си. Да помоля за Красимира да се молим. По-силно. За Красимира да се молим. За Красимира, за цигарите и алкохола. Да, и за Иво. Да се молим наистина. И за Иво. Иво на... А? Иво на Цецка Иво. Иво, същата история. Алкохола. И хвърли го, намрази го то алкохол. Но не може, аз съм ми казал. Имаше един, той ще беше дигиталист и казваше телевизията. Господи, може ли Петър Ваня да унищожи бутилката? Господ му казва, искаш ли да те освободя от алкохол? Искам. Изнеси бутилката с уиски и чупи там и я пърли.
Не мога, Господи. Какво значи бутилка? Идол! Да. Идол! Бутилката е по-важна от Исус Христос. Абе заради Исус Христос. Ме вика по телефона, ние отидахме с Христо Петров, и той почина Божи. Сема бутилката и оттава контейнера и вътре в контейнера. И така, и тя трябва да го направи. Ако има дома алкохол, да го чупи, да го чупи и да каже, мразите, мразите цигара, мразите никотин, мразите алкохол, мразите. Макар че алкохола може, когато си промиваме, нали, тук си взимам на пръста от време на време да си проверя за хата, трябва да си обезера за малко със спирт, нали? Спирт, не мога да го мраза, но когато е запиене, трябва да си го мрази. Добре, да си правим. Господи, вярваме, че се намираме в Твоето присъствие и затова молим за тия дечица, които са на 2 години и 6 месеца, Мария, Карина и Иван. Моля ви те, помогли им да проходят, да се укрепят в здравето, да бъдат изцелени. И правилно да се развиват и да станат твои деца, твои последователи. Амин. Иоанн да стане като Иоанн, да бъде твой служител и Мария да стане като Мария, която избра добрата част. Алилуя! Благослови майка Иоанна и укрепи здравето и силите. Молим те, Господи, също така, бъди милостив към сестра Райна. Благослови я, помилвай я, изцели я. И е камъни да изчезнат и песъчинки да се махнат и предавните пътища да бъдат прочистени. Благослови и сина и Венци, освободи го от страха, освободи го Господи от това, което го притеснява и помилвай внучето и цялото им семейство. Да, Господи. Благослови ги, помилвай ги и съвършенно ги изцели. Молиме те за Красимира, Господи, освободи от алкохола. Развържи, освободи от робството на алкохола, а също и от цигарите. Молим те и за Иво, съсипа си семейството. И той е роб на алкохола. Господи, помилвай го, развържи го, освободи го. Убива тялото си, съсипа тялото си. Господи, помогни му да се отърве от робството на алкохола и да спази живота си. Благослови и съпругата му, и двете му дечица. Благослови сестра Цецка. Благослови и Антоанет. Промисли и за бъдещето му, за живота му. Промисли, Господи, за здравето и целението на всички уния, които сме ги представили пред Тебе, за сестрата Вирушка, за пълно и съвършено изцеление на духа, душата и тялото им, за изцелението на брат Панталей, и ръката му и цари от съзлъцията и други проблеми, където има да бъде изцелен в Твоето име. Помилвай го, благослови го и цели го. Милост, Господи, за всички Твои люди, молим Ти за брат Димчо и цели главата му и цели духа, душата и тялото му и моля те, освободи го от тия дразнители в работата и антихристи, тия богохолници, тия, които мразят и кръста, мразят и спомена за Господ Исус Христос. Доведи ги до покаяние, стисни ги да познаят истината. Молим те за сестра Имела, Господи, и помогни. Развържи, освободи от насилието на лукавите сили и пусти на свобода. Да млъкнат тия бесове, които говорят. Не знаем откъде са дошли. Но ти знаеш да свали вратите на памета, на мислите и на сърцето и те да не се докосват до нея. Амин. Милост, Господи, за всички Твои люди.
които страдат, молим и те, да брат Мирослав, болките в крака му да изчезнат. Амин. Господи, изцери го, дай му пълна победа и пълно изцерение. Молим и те, Господи, за този човек Николай, за който се молихме пред седмицата, помилвай го, Господи. Неговата дъщеря е в Кипър, да плаче по телефона, искам да се молим за нейния баща, който е болен от рак, сърцейки по черния дроб, по вътрешните органи. Ти си мощен и силен да изгориш ти образование. И те да изсъхнат и скорен, и той да бъде възстановен и царен за слава Божия. Господи, помилвай Николай. Господи, изцери Николай. Молим и те и за Мария Охалимпер и за пълно божествено изцерение и възстановяване. Благослови, Господи, всички Твои люди и сега те молим и преди души святи и с Твоя огън върху нас. Както на Пенесятница посетили, изпълнили със силата си от темето на главите до пръстите на краката и ръцете ни, да мине Твой огън, да ни изцели и да ни развърже и освободи. Молим те, Господи, за тия, които са измъчвани от бесове, молим те за Кристина, изцели я, Господи, освободи я от сестра Розалия. Молим се за Любомила, развържи, освободи я, Господи. Молим се и за другия, ако има между нас и час, в другото събрание, постигне на свобода. Ти не да видя, освободи се на тях. Молим се за мъжа, за султанка, Господи, този хубав мъж, летец, пътуваше с самолетите и най-напред, може би, колегата заплата се пропи и имаха много пари. Занимаваха се с отглеждане на овце и други неща и за всичко се провалят. Ние те молим и това проклятие да бъде унищожено. Да, Господи. И сестра Султанка, и дъщерите, и мъже, да бъдат помилвани, благословени, защитени и царени. Ето той ходи на евангелизацията в Марсилия при Велики и там нищо не се получи. Но ти си мощен и аз сега призоваваме Твоето име. Пращаме го при Тебе, Господи, ти да го докосваш, ти да го разбраш, ти да го освободиш. Да, от удоволствията на този свят, които го водят към пъкъла камада. Спаси семейството на сестрата, спаси дома и. И сега те молим и души святи, стойди между нас, посетили и изпълвали със силата си и вдерявали, Господи, както на Тебе угодно. Ето стоим пред Теб. Съжаляваме за всичко, което са грешихме, откакто се помним до те. Да, Господи. Молим и те, разруши всяка наследствена обремененост. Разруши, унищожи всяка клетва, прокоба, магиотничество. Разруши делата на магиотниците, на сатанистите, на шаманите, които воюват против църквата. На еретиците съсипи делата им. И те молиме, и церявай, и премахвай, и главоволя. Амин. И церявай уши. Алилуя. И церявай очи. Благодарим ти. И церявай крака. Да, и церявай ръце. Амин. Слава на име. И церявай сърца. Амин. И церявай, Господи, бели дробове. Амин. Слава на име. Черни дробове. И церявай глотки. Да, Господи. И церявай панкреаси. Амин. И церявай бъбреци, купавай камъни, купавай и очиствай уринарните пътища на ние, които боледуват. Моля те, изцерявай стави, кости, сухожилия, мускули. Изцерявай, Господи, за да бъде Твоя народ жив, здрав и радостен.
благослови уния, които са преследвани заради Твоето име. Амин. Моля ви за младежите, за момичетата и момчетата, които искат да се оженят. Събирай вярващи с вярващи, да не се подлъгват за пари, за репутация, за нещо друго. Но да търсят вярваща половинка, която да е благословена и осветена от тебе. Амин. Да имат благословени семейства. Благослови възрастните хора, които са в него, болните, които са по болниците, в него. Помилвай ги. Милост, Господи, за всички нас. Молим ти за уния пастири, които са в отеснение. Молим ти за Павел Игнатов, ето една сестра го е сърувала, че е в тежко състояние, отчаян. Няма спасение, няма спасение. Има спасение. И спасението е в Господ Исус Христос. И да молим и да му се явиш, Господи, и да му откриеш, че има спасение и за него, и за нас. Моля те да го помилваш. Иде да ви възпилите над него. И за Петър Христов. Петър Христов. Молим ти за Петър Христов. Молим ти за Тоби Караколев. Тия откровения не си дават тук така случайно. Това са предупреждения, на които те трябва да обърнат внимание. Помилвай ги, Господи, смилите за тях. И цели ги, благослови ги. Алелуя. Сине Давидов, смилите на домовете ни. Опази България от война. Опази България от природни бедствия. Опази България от катастрофални земетресения и наводнения. Алелуя. Молим те, опази България и от вътрешни междуособици, от партийни войни. Слава да бъде името ти, Господи, и цари патриарха на България, който има проблеми, болен, има нещо в белия дроб. Мисля, че и крака си беше и чупил, и изкълчил ли, и цари крака му. Молим те за всички проповедници на Евангелието, оние, които разпространяват Библии, Нови завети. Благослови ги, помилвай ги, ръководи ни. Амин. И сега всички заедно желаем да ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш да пишеш, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца, пред всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго, и Дева Мария и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страдана, и бе погребана, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край.
и Духа Светаго, Господа живовярище, който душа изпрожда, когато се покланяме и го славяме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска, за апостолската църква, за възкресение, за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така може да седнете. От личен опит ви казвам, че когато човек пости, пълен пост на вода, погледа се избистря категорично. Ако е мътен погледа, както при пердетата, аз нямам пердета, но така вече човек като мине на възраст, очите почва да помътняват така, понякога, не на всички. Но когато се пости на вода, не казвам да постите, молете се Бог да ви дава водителство, но погледа се избистря категорично. За Красимира и за Иво. Ами то 100 пъти е повтаряно, че трябва да повярват. Аз когато имах грехове и тежести и пороци, се молих и не се случваше нищо. И когато извиках, буквално викам, Господи, не мога сам, помогни ми. Няма как да се случи без Тебе. И изчезна, всичко изчезна. Не беше едно и две. И изчезна. Просто няма лекарства, няма табекс, няма други такива лекарства, с които да му се помогне нито на алкохола, защото това е пристрастяване. Така че и изповед по мирния договор. Но от сърце. Иначе не става. Както и за Николай, който е болен от рак. Както и за Имела, на която и се нашепват бесове. За нея виждаме една войска с щикове и с шлемове. За коя това? За Имела. За войска с щикове и с шлемове. Ама дали е приятелска войската? Не знам. Строила се, там и седи и чака. Надявам се да я защити. Да се помоли Бог, ще изпрати. Аз ако преди време ви казвах, че когато така се събудя нощен и не мога да заспа, и започвам да викам, помощ Господи, помогни ми. И виждам как едни ангели слизат от небесата, не са един и два, повече са и идват към мен. Така че Бог може да помогне. И започнах да практикувам това всяка вечер преди да заспя. Казвам Отче наш и символа на вярата, даже не поведнъж, може и по повече. И започвам да се моля за тук събранието, за когото се седа. И заспивам. Това е лекарството, не разни такива опиати, с които може да заспиш и може и да не се събудиш. Така че това е, борбата е жестока. Но и ние пък сме надарени с това, че Господ е наш баща и може да ни помогне. Само ако извикаме с вяра. Бог да ви благослови. Една от причините, този свещеник, който говореше за телевизията, хората да страдат от бесъни и вечер времето не могат да заспат, е продължителното гледане на телевизия. Да. Вечер във време особено, хората трябва да се отпуснат, да не се говори много и затова и аз трябва да смена тая тактика. Нали, аз съм казал на хората, търсете ме след 8:30 и тогава почват разправите, разговорите, обясненията и после аз се мога да застава. Телефоните през дена. Само ако има някакъв, разбира се, спешен случай, тогава се обажда. Има ли друг някой да каже нещо?
Ако няма, да завърши. За събота нещо ще... А? Нещо ще кажеш ли за събота? До събота няма да ви имам, нали? Ще видим какво ще бъде. И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. Благодаря ти. Град София. Амин. Да, Господи. В цяла България. Амин. Да, Отче Боже. Целия свят. Амин. Благодаря ти. Сега и до век. За всички. Амин. Амин.